Здравейте! Отново днес в предаването си говорим по темата "Няма женски професии". Мои гости са Николай Боев, който е треньор по художествена гимнастика, Николай Гълъбов, който работи като маникюрист и педикюрист, и танцорът и хореограф Семир Алкади. Тук преди рекламите мерихме си токчетата. За мое огромно съжаление, трябва да призна, че не можахме да намериме в момента. Само казвам в момента, просто тук няма толкова високи мои токчета, колкото твоите. Твоите са с 2 см по-високи от моите, 16 см, но за някои следващи ни предаване аз ще се подготвя и за още по-високи токчета. Ще видиш и тогава. Говорихме и с теб за твоята професия. Първият ни гост в момента хваща самолета, защото той е треньор по художествена гимнастика и имам хиляди малки деца. Пак е нещо уникално. Да, трябва да... Ние танцори, водещи като нас, с тебе много. Това не е нещо. Да. Но сега танците трябва да са изключителни. Аз няма да ставам да не се резеля в ефир, затова знам, че ти си довел 2 твои партньорки. Точно така от балета ми, който се казва Кадамос. И какъв танц ще танцувате, да кажеш? Значи мис Катрин и мис Кари. Заповядайте. А танцът какъв ще бъде? Значи танцът ще бъде върху Мадона, Girls Gone Wild. Все пак тя изкара мъже на токчета. Добре. Малко съм високичък. Аз ще седна тук на дивана при госта отзад, за да виждам. Искаш да гледаш изотзадзе? Да, как гледката е много добра. Аз от тук гледам, само гледам. Добре, надявам се да ти хареса. Ако ни я пуснат, веднага почвам. Маестро музика. Абсолютно, че виж, че си с екип. Екипче ли са? Бяло и черно. Да го бяхме, мисля ли нямаше да е толкова. Значи ме взимаш. Абсолютно си вътре. Взимаш ли си? Не, търся. Добре, ето вземи ме, вече си имаш. Взета си. Добре, значи днес заредихме, мога ли вече да закривам предаването или още не? Да, трябва да работим още, благодаря ви, момичета. Сядайте при Тео, но не много близо до Тео, защото аз от време на време така се снимаме с него и не може, нали, вие да сядате много близо до него, затова да продължиме с разговора с теб. Много хубав танц, не ти ли беше трудно с тия токчета? Не. Лъжа, разбира се, трудно е. Въобще не ти личеше. Няма лесно. Ти се премяташ и отляво, и отдясно, и дигаш краката. Аз не знам дали ми работи микрофона, защото тук нещо... Работи ли му микрофона? Всичко ти работи, всичко ти наред? Всичко ми работи, всичко точно. Да те питам, първият ни гост, който е единственият треньор по художествена гимнастика, той пък по образование историк. Ти по образование? Икономист, счетоводител в банковото дело. Не! Да. Банкер? Да, но никога не съм работил по специалността си. Защо? По принцип в началото баща ми беше против да ставам танцор. Мама е бивша балерина, като малка беше балерина. Но пък сме от такова семейство, защото баща ми е все пак чужденец, от Ирак. Слава Богу, нямаме някакви канони в къщи. Имаме свобода да решаваме кой какво иска да прави в живота си. Реших, че искам да се занимавам с танци, но въпреки всичко следвах естествено и това, което баща ми планува за мен, и то да стана бизнесмен, да последвам неговите стъпки. Но просто
изкуството ме грабна. То най-важно на душата и на сърцето, да, което е изкуството ме най-приятно. грабна. Той беше много против в началото с моята професия. Сина ми танцор няма става и така нататък. И куп други уточнения. Но примерно колко беше? Примерно година и половина, две, той не идваше на мои участия. Въобще. Ами да. Щом След слушам което аз странно, конкретно... Ами беше му странно и несериозно. Струваше му се несериозно. След 2 години покани го на едно мое участие. Дойде ли? И беше като на филм. Да, беше като на филм. Аз много се притеснявах. Дойде зад кулисите, целуна ме, пусна няколко сълзи, каза, че си най-готиния, никога не спирай. Беше доста такъв трогателен момент. В крайна сметка те е подкрепил. О, Въпреки да, 2 самия години, най-големия фен. Въпреки, че 2 години не е го разбирал твоето изкуство. Да. А при теб, твоя баща идва ли да ползва твоите услуги, примерно да направиш маникюр или педикюр? Да. Да? Сериозно? Значи той сте подкрепя и защо няма никакви проблеми. Ама какви модерни времена? Това е едно време, виж какво е... Добре, че живеем сега, не едно време. Нали? Ако беше пред 20-30 години... Да, въпреки, че сигурно ако съм живял тогава, пак нямаше да ми пука, но както и да било. Да, все пак като човек на изкуството, аз обичам да излизам извън рамката. Провокации, това и няма как. А пък в днешно време е ежедневие. В днешно... Какво? Искаш нещо да направиш ли? Ладе, добре, хубаво, Личицето иска да му малко. купи личицето му, виж колко мила Пепи. Изпоти се Купи го, момчето. Ти се вреди да танцуваш Айде. и аз искам. Нали, аз съм танцува, ти да го пипнеш. Нали, ние с тебе, ако не пипнем Това е мотористи следващия път, йоги... като сложиш по-високи токчета, тебе ще те Да, попиват. и на мен ще ми излезе късмета. Добре. Нали ще ме вземеш и мене? Само да ти кажа, че до тук за 30 предавания нито един друг гост не е бил така добре обгрижен от публиката, както ти. Изключително много се радвам, благодаря ви. Така ли е? На някой друг попивал ли си му челцето? Не. Тя така ще каже сега. Не, факт е. Тия лак аз ще ти пусна записи на предаване, ще гледаме цяла Така, нощ. официално Венето ме покани от тях, не знам как ще се развият нещата. Няма нищо лошо. Точно така трябва да се развият нещата. Аз Идеално. не отричам. Тя е семейна. Ма стига ме пречи. всеки колкото ме питат имаш ли гаджети да намекнеш нещо за мъжа ми. Ама никой не ме пита за мъж, хората питат за гадже, стига ме излага вече в Добре, ефир. какво прави мъж ти? Ма стига сега, ние сме за професиите. че никой не пита за мъжа ти. Говориме за професиите сега. Има ли професии според вас, които да са все още типично женски, защото нали тук представихме 3 професии, които обикновено се свързват като женски. Треньор по художествена гимнастика, маникюрист и човек, който танцува на топчета. Да, ами кажи ти или аз да почна? Не мисля, че трябва да се дели мъжка и женска професия. И не е останала към днешна дата Според мен такава единствената, професия. която може би е останала като женска професия, е акушерката. Ма аз съм виждала и мъже. Не им казвам, че се приема изцяло като женска. Аз даже съм виждала в детски градини, частни, тук последните Има 2-3 преподаватели, години, мъже. И аз, понеже сменихме няколко, насякъде има мъже, което мен лично много ме шокира и ме притеснява. При нас тази година ще кандидатствам и ще уча медицина за медицинска сестра. Ще ставаш медицинска сестра. Това не е толкова женска толкова професия. време? Приема се, в България са 10 мъже, които са медицински сестри. Аз лично... Но все още в България трудно приемат това, че един мъж може да бъде... Добре, значи тогава правим така Маникюристка оговорката, като или завършиш маникюристка образованието за медицинска Пак ще сестра. дойдеш. Пак ще дойдеш, ще те каним и тебе също ще те видим аз каним. какви токчета съм тогава. И да си мериме пак Да, токчета. но аз като цяло Но да не мисля, ми че- дойдеш на 25 ще см, видим. че аз няма да бъда подготвена с 25. Много те моля, малко има снисхождение към мен, нямам по-опит сега да се излагаме Но за не тия. трябва да се дели. И Професията финален си е анонс трябва да прочета, това е. защото сега ще ми кажа, че времето ни изтече. Мен сте ми толкова симпатични, искам пак да дойдете, но времето ни за днес свърши. Не пропускайте и следващото ни предаване, когато ще ви срещна с 2 майки на деца с аутизъм. Какви проблеми срещат те всеки ден? Има ли кой да им помогне, за да се чувстват децата им пълноценна част от нашето общество? За всичко това ще си говорим в понеделник, а до тогава се наслаждавайте на почивните дни.